знам от опит във Божието Слово, което казва, че ще ме намерите, когато ме търсите с цялото си сърце. И знам също така, че който обича Господа и че който го търси, той го е намерил. И знам, че който иска наистина тази вечер сърцето му да бъде презрепено към Христос, алелуя, той вече е тук. И ние няма повече какво да чакаме. Защото тези, които са плътски, копнели за плътското. Но тези, които са духовни, копнеят за духовното. Амин. Тази вечер Словото на Господа, нека да се вселява богато и мощно в нас. Алелуя, че в Господа, алелуя, приветствам и в Господа с едно слово и след тогава ще пожелая някои неща за всички вас и Рождеството и новата. Но искам преди това да ви приветствам в Господа, алелуя. Добре дошли в църква Исусе Господ. Алелуя. Бог да ви благослови. Може ли да се изправиме за Господа тая вечер? Алелуя! Може ли тая вечер да бъдем, амин, повече с Господа? Алелуя! Може ли тая вечер да служиме на Господа? Алелуя! Може ли тая вечер да хвалиме и да величаваме Господа в сърцата си? Може ли тая вечер чрез този псалом, който казва 101-ви, милостта, правосъдието ти ще възпея. На Тебе, Господи, ще бея хвалени. Ще внимавам да следвам пътя на непорочността, кога ще дойдеш при мен и ще ходя с нездравливо сърце сред дома си. Няма да пожелавам пред очите си нищо подло. Мразя телото на изневерниците. То няма да се прилепи до мен. Развратното сърце ще бъде отхвърлено от мен. Злостовникът не ще познава. Който клевети с Кришо, съседа си, него ще погубя. Който има горделиво око и надигнато сърце, него не ще търпя. Очите ми ще бъдат верните на земята, за да живеят с мене. Който ходи в път непорочен, той ще ми бъде служител. Който постъпва коварно, няма да живее вътре в дома ми. Който говори лъжа, няма да се обърди пред очите ми. Всяка зала ще покупва всички нечестиви на земята, за да изтребя от града Господа и всички, които вършат беззаконие. Това е словото, което приветствам църквата, приветствам всички в Господа с добре дошли и нека, което чуваме словото, милостта и правосъдието, алелуя, на Тебе, Господи, ще пее хваление. Алелуя! Може би тая вечер ние да нямаме така инструментите, но пък Бог ни е дал сърце и уста, чрез която да го хвалим, издигаме и величаем. Къде? Сърцата си. Алелуя! Амин! Така че тая вечер нека хвалиме Господа, нека да пеем за Него. Амин! Честито Рождество Христово! Бог да ви благослови, както и честита нова година на всички. И нека тази нова година да ни донесе повече и повече и повече да бъдем в Господа. Алелуя. Да пребъдваме в Него. Защото няма да пропусне и да каже едно слово, което Петър е казал. Това се намира в Йоан 6:67. До 68 стих. Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Нека през тази 2015 година наистина повече,
повече наши братя и сестри бих откликнал да кажа, повече да дойдем при Господа, защото Той има думи на живот, защото Той е благословения Бог, който може да ни спаси, защото Той е Бог, който може да ни дари сила. И не очаквайте трудности, изпитания и много други неща, които ни спъват в живота, да ни напускат. Защото светът, където живее, цари грехът. Но нека вярващите, евангелистите да сме различни. Да живеем в този свят, но да не сме от греха. Така пожелавам тази честита нова година на всички. Да не участваме в греха, а да бъдем светлина и пътеводител за всеки комшия, брат, сестра, близък, приятел, роднина. Амин! Алелуя! Защото и словото, тая вечер, което ще говори, се казва светлината свети. И друго, което, второто, което искам да споделя с църква, е да живеем като деца на светлината. Алелуя! Нека Бог да ни благослови. Алелуя! Можем да аплодираме Господа, алелуя, в сърцата си. Може да даваме слава на Него. Както и така каза словото, на Тебе, Господи, ще пея хваление. Аз ще пея хваление и който иска може да се включи. Разбира се, ако знае песните, които пеем. Тъй като слава на Господа, алелуя, че Той ни дава сили, амин. Силата ни е в Господа, амин. И изключително се радвам тая вечер, защото съм сред вас. Бог да ви благослови. Като на жалки кангери, шупьова са луди, нашу навито слово, чуси на мачори. Като на жалки кангери, шупьова са луди, нашу навито слово, чуси на мачори. Когато ги поливаме.
Алелуя! А разбираме също така и значението на тази песен. Защото ние, извън Господа, ние умираме, братя и сестри. Извън Господа ние умираме, ние изсъхваме, когато не идваме на църква и когато не сме със Словото на Бога, ние сме, както казва Словото, слепци. А пък Словото казва, че слепец, слепец не може да ходи, защото и двамата падат в ямата. Алелуя! Нека тая вечер Христос, вярвам и съм убеден, защото Той ще ни говори. Амин. И че Негова воля е Той да възобнови, да благослови, да отвърже, алелуя, да изцели. Амин. Вярвам го това нещо и това го прави Христос. Не аз, но Христос. Алелуя! Така че цялата слава е на Исус Христос, Господ. Нека Той да ни благослови и наистина така да го величаем в сърцата си. Амен! Надявам се, алелуя, тая вечер Христовото Слово да се слява в нас сами и наистина да промени посоката ни. Алелуя! В положителност. Амин! И ние да сме с Христос, да сме с Него. Амин! Защото Словото ни казва къде да отидем. Ти имаш думите на вечен живот. Алелуя! Бог да ни благослови. Амин! Месио, девлатери, oh, baby, let it all
Този, който наистина се доверява и вярва в Исус Христос, амин. Както има една такава песен, нали, с Исуса искам да живея. Само с мен, само с Него, нали, искам да живея и да остана. Това е една много стара песен, като тази, която изпях преди малко, Месион де Латери. Това са едни песни, брати и сестри, от моето повярване, когато бех един младеж на 15 години, аз повярвах с тези песни. С тези песни съм повярвал. И вижте, те са едни песни, които ако ние се слушаме в тях, Бог иска ние да сме трезвени, да сме будни, да не заспиме, но да сме будни, да сме трезвени в духа, да следваме духа, амин? Защото които следват духа, те са Божи синове, те са Божи деца, те са Божи дъщери, амин? И нека да следваме духа, алелуя! Нека да следваме духа, защото това е важно, това е важно за нас. Това е важно за нашето духовно изграждане. И ние ще станем силни само тогава, когато духът на Христос е в нас. И Христос може да запали онази искрица и да направи един голям огън. Амин. Чрез силата на духа говори. Амин. Алелуя. Така че нека тази сила на духа да бъде в тебе. Амин. Нека тази сила на духа, наистина ти да се събудиш, наистина ти да станеш един активен християнин, една активна вярваща. Амин. И да бъдеш една силна в Господа. Алелуя. И когато идват немощи, когато идват нападения, когато идват неща, нека ти да се бъдеш да преминеш с тях, защото Христос е силата ни. И Той може да възобнови, Той може да държи, Той може да те хване, когато ти падаш. Амин. И да те изправи, когато ти си паднал. Защото Бог не брои твоето падане, а брои твоето ставане. Алелуя. Колко пъти си се изправил за Господа. Амин. Колко пъти ти ставаш за Него, алелуя, и преодоляваш нещата, които дявола ти предлага или те съблазнява, алелуя. Ти наистина не отиваш там, алелуя, не отиваш, не се съобразяваш с Него, защото знаеш, че твоя баща е един велик, алелуя. Един велик, което една песен ни казва «Одел си, ама ли сила». Вярно, че тая песен, значи всички църкви евангелски е знаем. И затова вярвам, че тая вечер ще пеем заедно тази песен. Аз искам да питам само, нали, искате ли да пеем с микрофон или без микрофон? Как искате? Как с микрофона. А, добре. А там на микрофона се слуша всичко и фалшивото излиза. Обаче аз ще се старая тая вечер, алелуя, защото казах, че ще пея за Господа в Малей. Отдел си Амари сила, Америка стана рада. Сега може да покупай. Отдел си Амари сила, Америка стана рада. Той като скъпа ме върне, възмър като обедине, Америка стана рада.
Той ни е дал средство и това е молитвата. И нека тая вечер всеки да се моли за това, което така има в сърцето си, да каже това, което всеки от нас чувства, всеки един от нас мисли, всеки един от нас има нужда. Аз вярвам, че алелуя, що сте тук на това място, вие имате нужда, както и да възстановите силите си в Господа, алелуя. Така Той да извърши велики неща, велики дела за вас, нека Бог ви благослови. Нека да се помолим, алелуя. Нека да си затворим очичките и така да се молиме в Господа, алелуя. Нека така и да благославяме нашия пастир, алелуя. Да благославяме пастира, където и е. Бог да бъде с тях, Бог да бъде с него, Бог да го употреби. Вярвам, че там неща се случват и вярвам, че помазанието на Господа, алелуя, е с него. Вярвам, че алелуя, Бог окружава, алелуя. Небесни цари, взимаме, Боже мой, Свети Израиле, Господи, глас на молитва към Тебе, Боже мой. И те моля, Боже, за всеки духовен човек, моля Те, Господи, за всеки член на тази църква. Моля Те, Боже мой, наистина, Господи, Свети Душе, велики Татко мой, алелуя, наистина, да, Телба, наистина ти, Господи, Боже мой, чрез онази искрица, Боже мой, можеш наистина тая вечер, Господи, да пламне един голям огън в сърцето на Святия Ти, Боже мой. Боже, всеки член на тая църква, Боже свят. Наистина, Боже, да се измени, Господи, Боже мой, алелуя. Наистина, Боже, да живее в присъствието Ти, Господи. Наистина, Боже мой, да чувства Твоето присъствие, както и да живее. Има, Господи, живот в молитвата, както и да има, Боже, един молитвен живот, Боже мой, от името на Христос, от тая църква, всеки член, всеки духовни, Боже мой, да употребиш и да молиш, Боже мой, святи душе. В името на Христос, издигаме пастор Митко Божие в молитва. И желаваме, Господи Боже мой, тая вечер Ти да бъдеш там, Господи, алелуя, което е Той, да усвиш нозете му, Боже мой, да потребиш, Господи, да помажеш устата и езикът му, Боже мой, да потребиш в Твоето дело, Боже святи, в името на Христос. Ти да благославяш, Боже мой, и пътуване, да благославяш, Боже мой, там, където е и това, което истина Божие в Твоето име се говори. И вярваме, Боже, че говоренето в Твоето име, алелуя, има сила, алелуя. Има благода, Боже мой, за това ние Ти благодарим и тая вечер, Боже мой святи. Благодарим и за Твоето благодат, благодарим и за Твоето Бог. От името на Исус, благославям Татко Свети Душе. Вярвам, защото Ти, Боже мой, можеш да направиш тези неща, които можеш да променяш. Ти можеш, Господи, алелуя, да благославяш Божието по този начин, което се вижда за добре Свети. И да променяш, Господи, Боже мой, да помажеш, алелуя, от името на Исус. Както Божи Твоята свята кръв, Боже мой, Твоята свята кръв, Боже, която очиства в името на Исус Христос, желая, Боже, както изповядвам във всеки на това място, нека Твоята кръв, Боже мой, в името на Исус, нека Твоята кръв, Господи, Боже мой, Дух Свети, алелуя, нека Твоята кръв, Боже мой, в името на Исус, Твоята кръв от главата до петите, Боже мой, алелуя, умътни, устата ни, сърцето ни да бъдат, Боже мой, алелуя, покрити в Твоята свята кръв, Твоята свята кръв, в името на Исус, Твоята свята кръв, Боже мой, Твоята свята кръв, така и раните Ти, Господи, Боже мой, и раните Ти, Боже мой, да днес са за изцеление, в името на Исус Христос, изцеление, Господи, Боже мой, изговарям в Твоето име, Боже мой, в името на Исус, в всемогъщото име на Исус Христос, в всемогъщото име на Исус Христос, от всемогъщото име на Исус Христос. Ей, слава да бъдем Тебе, Цар, велики души, алелуя. В името на Христос, алелуя. Декларирам, Боже, пред Тебе, Боже, и Твоята свята кръв. Вярвам, Боже мой, в името на Исус, че Твоята свята кръв, Боже, покрива. Твоята свята кръв, която очиства. Твоята свята кръв, Боже, която, Боже, може да промени състоянието на човек. Да възмови в името на Христос. В името на Христос. В името на Исус. Алелуя. В името на Исус. Алелуя. В името на Исус, алелуя, в името на Исус, и нека тая вече да му потребиш, Господи, на това място, пълноценно, Боже, да помажиш устата и езика ми. И нека Словото Ти, Господи, да излиза от устата ми, Боже мой, алелуя, да говориш, Боже, на тези люди, които стоят пред Тебе тая вече, да говориш, Господи, на този народ тая вече, алелуя, в името на Христос, нека посланието, които Боже ще говори, Боже мой, вярвам, че Словото Ти има сила, Боже, алелуя. Вярвам, Боже мой, защото Ти си силният, алелуя.
О, время Ти, Боже, халилюя. О, время Ти, Иисус, халилюя. О, время Ти, халилюя. Время Ти, Отца, халилюя. Исцелю, халилюя. Амен, халилюя. Амен, халилюя. Амен. Халилюя. Заповядайте, Боже, халилюя. Халилюя. Както казах тая вечер, халилюя, заповядайте. Седете, халилюя. Ще хвали Господа. Знам, че Христос Бог е избор. И за това ще спе една песен, която казва, ти си избор мой. Ти си избор мой. От Тебе пия аз, Ти си вечната жива вода в сърцето ми. Ти си извор мой, от Тебе пия аз, Ти си вечната жива вода в сърцето ми. Много вярващи евангелисти, като казвам Словото на Бога,
блажени мъртвите в Христос. Защото този дух, който е възкресил Христос, ще възкреси и този човек, и тази душа, и това тяло. Разбирате ли? Амин. Алелуя. Това отвън го няма. Отвън го няма. Това е вътре. Вътре. Там, където казва блажени мъртвите, ама кои мъртви? В Христа. Нали? Алелуя. Говориме и във двата вида, нали? Говорим и така и така. Говорим, че хората, които живеят за Бог, ами, те имат вече живот, ами. Алелуя. Дали живеем или умираме за Господа, за да бъдем Господи. Алелуя. Падаме, ставаме Господи да сме, ами. Алелуя. Така че, нека Христос, Бог тая вечер, наистина да ти говори и неща, които, нали, минават тази вечер през мен. Алелуя. Нека Христос наистина вярва, защото Той вижда и съзира сърцето ти, защото Той го е създал, Той го е направил. Амин. Алелуя. Така че вярвам, алелуя, защото това, което ние очакваме, или това понякога, което не е по силите ни, Бог ще го направи. Алелуя. Защото Бог ни е намерил. Бог ни е видял. Не ние, а Бог, Господ. Алелуя. Отел манаракля манго спасия пашле сте ме кажа лес ме кадика. Така че
Нека наистина тая вечер да бъде различна. Нека тая вечер, алелуя, да сме с Господа. Амин. Може ли тая вечер да бъдем такива, които сме? Да се покланяме на Господа от все сърце, не емоция. Алелуя! Не емоция, но със сърце. Амин! Със сърце. Бог това търси, Бог това иска, Бог това очаква от нас. Да го търсиме, да се покланяме на Него със сърце. Амин! Алелуя! Не само с емоциите си, но със сърцето си. Алелуя! Амин! Сърцата ни да са там, до Господа. Алелуя! Сърцата ни да са в Господа. Амин! Той в нас, ние в Него. Амин! И да живеем един за друг, един в друг. Алелуя! Амен! Алелуя! И Христос е това, което Той би желал да живее там, в сърцата ни. Амин! Амин! Алелуя! Тъй, че аз искам също така и вярвам, защото в всяка църква евангелска, вярвам, защото и тук при вас е така, както навсякъде, така и тук, може би вие ще кажете. Тук в църквата вашите телефони включени ли са? Да. Включени са? Или изключени? Включени. Изключени, да. И при нас сега е в църквата и винаги говоря за тези неща, защото, вижте, аз искам да кажа относно това. Точно когато Бог ще ти говори, точно тогава ще ти звъни, може би, телефон. Защото за всичко в този свят намираме време. Но време за Бога никога нямаме. Време за църква също нямаме. И дявола има една стратегия, която действа в... Това не е лошо, че имаме мобилни телефони. Разбирате? Това не е лошо. И аз имам мобилен телефон. И аз искам тая вечер, да и така по изключение, вие да ми извините, защото моят телефон е включен, защото понякога изгубвам мисъл за времето. И аз се старая тук, гледам часа, понеже нямам ръчен часовник и използвам телефона за точно това. За часовник. И моля да ми извините, ако някой през това време звъни, нали, да кажете, абе пастора получава да имаме изключени телефони, нали, но пък самия той е с включен телефон на амвона и така. И затова с тая, нали, от тая гледна точка искам да кажа, че, нали, както и да се извъня, така и да кажа, че може би тогава дявола ще иска ти да излезеш, защото това не е правилно, когато има слово, когато има молитва и ти е така, решаваш да излизаш, да си излизаш, да си излизаш от църквата. Но тогава може би Бог е подготвил неща за тебе, които ти да взимаш, алелуя, които ти да участваш, алелуя, които Той да те помаже, които Той да действа с, алелуя, със своята невидима ръка, алелуя. И след това тази ръка да е видима за тебе, амин. Според това, което наистина ти служиш. Или пък де-факто това, което Библията казва. Каквото сееш, това ще жънеш. Алелуя. Нека, алелуя, Бог да ни благослови и наистина ние да намериме, както тая вечер ни се говори това слово, а и така да го живеем. Алелуя. Защото това е важно. Важно ние да го живеем. Алелуя. Важно е ние да бъдем това, което иска Господ, алелуя, това, което наистина е от Бога, Той остава, защото ние хората сме вредени, но Бог е вечен, както е вечен, Той е чудесен, алелуя. Ние имаме един чудесен баща, един велик Господ, така че Той прави неща за нас, алелуя, и както казах, наистина, който уповава на Бог, той вече е видял, или пък който е вкусил, понеже така пише в Словото на Бога, който е вкусил, той е видял, чувствал, разбрал, че Бог е благ. Алелуя! Може ли да кажем,
Нали, сестрите да си кажете една на друга ви братите. Бог е благ. Бог е благ. Бог е благ. Алелуя. Бог е благ. Алелуя. Бог е чудесен. Алелуя. Амен. Бог е благ. Алелуя. Така че да бъде славата на Царя Господа. Алелуя. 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 И аз имам един навик, както да пее, така и да се моля. Аз искам тази вечер, както хвалихме така Господа и аплодирахме в сърцата си Бог, така да попросим от Него небесна мъдрост. Че словото, което ще се сее, тая вечер ще се говори. Вярно, че когато се говори слово на Бога, Той не е празно. И Той идва с цел, с мисия. И целта и мисията на словото и на Бог да те повдигне. Или де факто, че словото на Бога, ако попадне на добрата почва, нали знаете, може би пасторът ви е проповядан, защото добрата почва само дава плод. Тоест всички други са дали плодове. И в тръните, в наристите места и край пътя, и там имаше някакъв плод. Но, знаете ли, те не бяха трайни, временни. Но пък Библията ни учи и казва, че добрата почва даде плод. Истински плод, кой е 30, 60 и сократен. Амин. Така че нека Бог, аз ще се помоля за словото на Бог. Да попаднем в най-добрата почва. Амин. А Бог знае къде е най-добрата. Ако каже ние, може би не знаем. Обаче, когато каже Христос, там се чувства, се случват чудеса на мен, защото Бог е личност. Амин. И аз ще проповядвам в името на тази личност. Няма да говоря да се опитвам да копирам някой, да говоря от ниче име, но знаете ли в чие име ще говоря тази вече? Алелуя! Тази вече ще говоря в името на Исус. Алелуя! Защото този Исус, който те избра и те повика, амин, той ти избра и те повика, ти ли имаш мисия, ти имаш мисия. Ти имаш мисия, която не е твоите желания и твоите мотиви да си ги правиш. Алелуя! Но да правиш това, което Господ иска. Амин! Алелуя! Амен! Амин! Това, което Господ харесва. Алелуя! Това, което Господ люби. Това, което Господ казва. Това, което Господ обича. Амин! И ти да си след Него. Алелуя! Или пък моята дума след Божията дума. Амин. Е, затова тая вечер ще се моля. Вярвам, защото вие ще се молите с мен. А словото, което ще следваме, се казва истинската светлина. Вече свети. Тъй, че нека да се помолим. Алелуя! И Христос да ни говори тая вечер. Алелуя! Небесен Баща, молете в името на Исус. Боже, нека по Святото Слово тази вечер да попадне на добрата почва.
Защото Господи, Ти ни учиш, че добре да почва да даде плод. И дава плод траен. Така те моля, Боже мой, да помажеш устата и езикът ми, Боже святи. Така че устата и езикът ми да говори Словото Ти, Татко. Преди Господи Боже святи да попитам Словото Ти със сърцете си, алелуя. Моля да ме помажеш, Господи, от главата до петите. Моля, Господи, това слово е предружено, Боже мой, с въглен. Въглен, Господи, който да попадне, Боже, в техните сърца, алелуя. Въглен, Господи, Боже мой, искрица, която ти да запалиш, Боже, алелуя. И нека, Господи, Свети Душе, огъня, Господи, Духът Ти свят, Боже мой, в тях, Боже мой, да възмови, Боже, да благослови, алелуя. Както и да строши, както Боже и да разрушава стени, ерихонски, издигнати от дявола в името на Исус Христос, както и да развърже връзки, връзвани от дявола в името на Исус Христос, в името на Исус, и ако някаква мрачна сянка в тъмнина, нека Боже мой да бъде в светлина, алелуя, в името на Исус и в светлината Боже да ходим и в светлината да стоим, и със светлината да се движи през всяко време, Господи, от живота ни, Боже мой. И нека, Господи, прицелната точка, алелуя, да бъде само Христос Исус Господ, алелуя, Бог. Така те моля, Боже мой, тая вечер, алелуя, в името на Исус. Както моля, Господи, да окружиш и да благословиш, Боже мой, човекът, който решил да дойде на това място, Боже мой, в името на Исус и да помажеш, алелуя. В името на Исус Христос ти благодарим, Душе. Алелуя. В името на Исус, моля и прося, алелуя, комуто да бъде чест и слава и господство от сега и до века. Амин. Да бъде славата на цари. Алелуя. В Стария Завет свещениците, когато проповядваха Божието Слово и хората там, които слушаха те се изправиха не за да дават почет на човекът, който проповядва Словото на Бог, но на думите на Господ в Словото. Така и аз тази вече ще ви помоля да се изправиме. Бог да ни благослови. И алелуя, а пък след Словото ще мине и така диско за задарение, обаче след Словото. Вярвам тая вечер, защото Христос ще ни говори. От коя част ние трябва да застанем, кои трябва да бъдем. И както казах, като тема, ще говорим светлината или истинската светлина вече свети. И тук в словото на втората глава на Йоан, първо Йоаново, нали? Втората глава е в стихове 8, там ви казва думите на Бог. Но пак е нова заповедта, която ви пиша, която нещо е истинно и в него, и в нас. Защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Алелуя. Амен. Истинската светлина вече свети. Бъдете благословени. Алелуя. Може да седнете. Е, Боже, благодарим ти за тази истинската светлина, която говори Твоето Слово и която казва, докато светлината е с вас, ходете с нея, бъдете с нея. Не я изпускайте тая светлина. Алелуя. Амин. Тъй като Божието Слово ни говори, че нали, пак е новата запод, която ми пиша, но аз нищо няма да ви кажа ново. Няма да ви предавам нови учения и ново учение. Но ще предавам това учение, което може би пастор Митко ви е говорил, пастор Митко ви казва, или в
Може би, че всички ние знаем и сме чули някъде в църквата, може би това слово 1 Йоанна 2 глава, обаче тая вече ще ни бъдат открити детайли на тази светлина. Алелуя! Как ние трябва да ходим? Алелуя! Амен! Тъй, че алелуя, в това слово, в този контекст, има едно друго така в Йоан. В Йоан 8. Йоан 8, 12. И там, вижте какво казва Йоан Кръстител. Тогава Исус пак им говори и казва, и аз съм светлината на света. Хубаво е да има светлина. Алелуя! Амин! Когато е светло, ние виждаме. Когато е тъмно, и ако някъде има ями, ние може да паднем. Защото е тъмно. Толкова е да има светлина. И тая вече Исус, като получавайки, говоряки, аз съм светлината на света и който ме следва, няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота. Алелуя! Светлината, която в Исус Христос и Той осветлява, Той прави тази светлина, Той носи тази светлина със себе си. Амин? И същевременно е дава. И свет, де факто аз, който приемо съм в Христос и го следвам, аз съм на светлината. Амин? И не мога да падна в някоя яма, защото светлината е с мене. Имайки тая светлина, амин? Приемайки я, уважавайки я, амин, обичайки и служайки на тая светлина, алелуя, ние сме осветен народ, амин, ние сме осветени люди, алелуя. Ние сме осветени, защото Христос е казвал, че който го следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота, амин. Тъй, че относно това слово, в 3.19, отново Йоан, там казва в 19 стихове и това е осъждението, светлината дойде на света и че човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да се открият делата му, но който постъпва според истината, отива към светлината. Амин. За да се изявят делата му, понеже са извършени по Бога. Алелуя! Твоя живот, твоите дела в живота са извършени по Бога. И ти не се срамуваш, не се притесняваш дали ще се открият. Но разбираме, че той не се притеснява, той не иска да се открият делата му. Кой? Които са зли дела, които е образник на светлината, той иска да крие делата си, иска да покрие живота си. Защото мрази делото на чудесната светлина, за която говори тук в Божието Слово. Тъй, че ние виждаме Словото на Бог и знаем, че когато сме в светлината, тогава ни е добре. И в 9 глава на Йоан, в 5 стихове, там също се говори, че когато съм в света, нали, когато съм в света, Светлина съм на света. Амин. Когато съм на света, светлина съм на света. Алелуя. Това, което би искал Христос, ти и аз, ние да бъдем. Ние сме в света и трябва да бъдем светлина на света. Амин. Да бъдем светлина на този свят. Да бъдем светлина на комшиите си. Да бъдем светлина и пример за децата си. Да бъдем светлина и пример за внуците си. Да бъдем светлина и пример за околните си, за близките си, за приятелите си, за роднините си и извън в целия свят да бъдем светлина. Амин! Алелуя! Светлина! И този пример не ни го дава някой си и некой си. Исус
Исус, който казва в този 5 стих, когато съм в света, светлина съм на света. Де-факто той иска да каже, че ние трябва да бъдем същите и че не трябва ние да се различни от Него, но да бъдем като Него. Амин. Ако Той е светлината на света, амин, и ние да бъдем такива. Алелуя. И ние да устояваме на това, което, амин, Словото тая вечер ни открива или пък ни говори и съветва. Алелуя. Така че виждаме откровението на този 8 стих за тъмнината и за истинската светлина. Виждаме и в това откровение в Словото на Бога, в Римляните. И тук в Римляните 13-12, там също казва добри неща, които ние можем тая вечер да взимаме. Алелуя! Като в бял ден, нека ходим благопристойно. Благопристойно, не в пирове, пиянства, не по блудства, сладострастие, нали, или страстолюбие, не по грамоли и зависти, но облечете се в Господа Исуса Христа, амин, и не се грижете за страстите на пъта. Де-факто разбираме, че в бял ден, когато ходим, трябва да ходим благопристойно, не в тези пирувани. Което е в пирувания, което е в де-факто в пиянства, което е в буства, което е страстолюбие, крамоли и зависти и така нататък. Той човек на светлината ли е? Не. Дали е човек в светлината? Дали може да бъде осветен? Дали може да дава съвети за светлината? Дали може да се вземе примери от Него за светлината? Това, което ние взимаме пример за светлината, е Господ Исус Христос, който Той казал: в света съм и светлина съм на света. Амин. Де-факто, ние да се прообразим и изменим, светлина да бъдем на света. Амин. Обаче как? Не в онези дела, не в онова пируване, не в онези буства, не в онези страстолюбие, не в онези неща, които така описа Римляни относно този 8 стих, който започнахме от първо Йоанно. Така, чрез Словото на Бога, алелуя, в Ефесяни, също можем да погледнем там в Ефесяни. Какво би желал Господ, алелуя, тая вечер, така да видим и да взимаме пример в Ефесяни 5-8. В 8 стихове в Ефесяни от 5 глава: тъй като някога бяхте в тъмнина, сега сте в светлина в Господа. Живейте като от рода на осветените, амин, осветлените, защото плодът на духа се състои във всичко, което е благо, право, е истинно. Амин. Истина. Алелуя. И не забравяйте, за тази истина се говори в Евангелието, че истината ще ви прави свободни. Амин. Обаче в каква свобода? Ние сигурно можем да рубуваме на някой. Както в Евангелието го разбраха, така и хората, които проповядваше Исус. И де-факто те откликнаха и казаха: добре, ние сме Авраамово потомство. Ние на никога не сме били слуги. Как проче ти казваш, че ще бъдем и ще станем свободни? Ние на никога не слугуваме, ние сме Авраамови. Обаче там Христос изяви в какво сме слуги или в какво ние сме слуги. Слуги сме на греха, слуги сме на злото. Ако има зло, там има тъмнина. Там, където има тъмнина, там човека не е свободен, а е слуга. Слуга на греха.
И де факто това слово, което ни получава в Ефесяни, 5 глава, да живее като рода на осветлените, защото плодът на духа е, се състои в всичко, което е благо и право и истина. И е истинно. Амин. Алелуя. Ето за това се говори, че истината ще ви прави свободни. И тъй ние да се опитваме какво е благоугодно на Господа. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. По думата изобличаване, вярвам, защото разбирате думата изобличавай. Изобличавай, порицавай и никой да не те презира. Нали? На време изобличиш човек да кажеш неща, които са истини. Ако не си в светлината на Господ, някой трябва да каже, нали? Ти, приятели, братко, нещата се подрежат, нали? Трябва да стоиш в светлината, ми, да ходиш в светлината, алилуя, да стоиш от светлината, да бъдеш от страната на светлината. Тъй, че в този 8 стих от 2 глава на 1 Йоанново, това ни казва и дава примери и съвети в Римляни, Ефесяни и 8:12 в Йоан. Продължавам 9 стих, като казвам, което казва, че в светлината мрази брат си, той до сега е в тъмнина. Как да разбираме този стих и контекст на Библията, който казва, че светлината мрази брат си, той до сега е в тъмнината? Защото там, където има омраза, там, където има, това е тъмнина. Това са похотите на плътта. Нали? И не е светлина. Защото има нещо покварено чрез самата тъмнина. Затова така отиваме и в 2 Петрово в 1:9. Там в 2 Петрово в 1 глава 9 стих, кое казва: но онзи, у когото те не се намират, е сляп късоглед и е забравил, че е бил очистен от старите си грехове. Де факто, у кого не се намира любовта, любов на Бога, любов, почитане, покорство, послушание, амин, амин. И тогава той казва, че онзи, у когото не се намират, е сляп късоглед и е забравил, че е бил очистен от старите си грехове. Затова, братя, казва 10 стих, постарайте се още повече, алелуя, амин, да се стараеме за тази светлина. Или да се стараеме относно, който казва, че е в светлината, мрази брат си, той до сега е в тъмнината. Виждаме така примера и на 1 Йоан 3:14. В 3 глава 14 стихове ни дава съвети: ние знаем, че сме преминали от смърт в живот, защото любим братята. Алелуя! Който не люби брат си, който не люби брат си, има проблем. Защо? Всеки, който мрази брат си, е човекоубиец. И вие знаете, че в никой човекоубиец не пребъдва вече живот. В човекоубиец не пребъдва тази любов, нито вече е живот. Ние знаем, че сме преминали от тези неща, от смърт в живот, защото любим. Амин. Любим делото на Бога, амин. Любим делото на Бога в братята, алелуя. Любиме братята си, амин. Любиме сестрите си, алелуя. Обичаме се, уважаваме се, нали? Амин. Любиме Господа, че с тази любов, която Той ни е дал, амин. И която Той ни дава, да стоиме в този пример, амин, за любовта, да стоиме в този пример на Словото на Бога, алелуя. Защото ние знаем и виждаме, че което не е в тях, 2 Петрово нарича и каза 1:9, че той е сляп и късоглед. И че е забравил, нали, забравил е, забравил е това, което
бе направено за него, заправено това, което и така. Виждаме примера и съвета в 3 глава на 1 Йоанново 8 стихове, който казва, който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало съгрешава, затова се яви Божияци, да съсипе пък тези дела на дявола. Никой, който е роден от Бога, не върши грях, защото неговия зародиш пребъдва в него и не може да се грешава, защото е роден от Бога. Да си роден от Бога няма тези неща, които чухме в примера на 1 Йоанно. Защото в никой човек убият си да образи на брат, там да пребъдва Божията любов. Или де факто, по примера на това слово в 1 Йоанно, нали, което стои в 3 глава и в 17 стихове, което казва, нали, там, докато някой, който има световните блага, вижда брата си в нужда, а заключи сърцето си от него, как ще пребъдва в него Божията любов? Може ли човек, който заключва сърцето си, да пребъдва в него Божия любов? Вие как мислите на това? Как приемате тая вечер тези думи? Не може. Ако заключи сърцето си, не може да пребъдва. Няма пребъдване. Това означава, че няма растеж. Това означава, че човекът буксува на едно и също място. Това означава, че няма там изкачване. Или пък няма онова отдаване, глезе на коляното и кръста и на кръста. Това са неща, които са едни чудесни дела на делото на светлината. Тъй, че като ние виждаме това дело на светлината, алелуя, амин, ние да стоиме в него, алелуя. Защото вярваме и виждаме, че тези дела на светлината, амин, в тях има чудесни неща за нас, алелуя. Така че, нека да живеем като деца на светлината в Ефесяни 4 глава стихове 17. Тогава казвам и заявявам в Господа да не постъпвате, казва вече, както постъпват, казва езичниците, според своя светен ум. Помърчени, казва, в разума е отстранени от живота на Бога поради невежеството, което е в тях и поради затворението на сърцата им. Вижте, как дава примери съвети Ефесяни. Ние да не стоим там, да не сме оттам. Но ако пък искаме да живеем като деца на светлината, тогава там дава примери да постъпваме, вече казва, не като постъпват езичниците, де-факто невярващите хора, не като тях да постъпваме, а да постъпваме като деца на светлината, да живеем в светлината, ами, да ходим в светлината, да останем в светлината, да показваме светлината, ами, и тогава ние не постъпваме вече като постъпват езичниците или да разбираме, постъпват невярващите. Защото който постъпва примерно така, помрачени, казва в разума, отстранени от живота на Бога поради невежеството, което е в тях, и поради закръвяването на сърцата им. Да не бъдем и с закръвените сърца. Защото преди малко чухме и това слово в 1 Йоанно, защото там, където има заключване на сърцето, там не пребъдва Божия или Христова Господна Божия любов. Да не бъдем там, да не стоим там. Тъй като Словото на Бога получава и като ни казва така, виждаме по примера във 2 глава на Ефесяни от 1 до 3. Там казва, съживи вас, които бяхте мъртви поради вашите престъпления и грехове, в който сте ходили някога според вървежа на този свят, съгласие, казва, с княза на въздушното владение на духа, който сега действа в рода на непокорните. Нека ние да не стоим там в рода на непокорните. Нека ние да не бъдем там в рода на непокорните. Това действие на рода на непокорните, това е езичниството. Това е езичниците, това са невярващите хора. Но нека ние, който Бог ни е призвал да стоим в рода, амин, на покорството, алелуя. Нека Христос, който е казал словото си в Евангелието, моите овце слушат гласът ми, те ме следват, покоряват,
A my ime poznavat, halleluja. Това е важно да познаеш Господа, халелуя. Важно е, че Библията ни дава много голяма така и ни насърчава ние да изследваме, добре Библията, за да знаеме. Амин. И наистина да видим там, където стоим в Библията и къде стоим. Алелуя. Тъй, че това слово така ни говори също в Ефесяни 4 глава 22 стихове. Да се влечете относно по предишното си поведение, стари човек, тъй като тлее в измамни страст. Да се облечем този стария човек, или делата на стария човек, или делата на тъмнината, и да се облечем в новия човек, в светлината, амин. В светлината, която стоим, халелуя. В светлината, която има живот, която има освещение, халелуя. Светлината, която прави неща ти да виждаш, за да се спуваш, за да не паднеш, амин. Да стоим там, в светлината. И да желаеме онзи стария човек, който тлее в измамните неща, да се подновява, алелуя, да живее Христовия дух в новия човек. Амен. Алелуя. Така че по примера, съобразно Словото на Бога, виждайки Колосяни 3:7. Там Колосяните говори относно този стих, който цитираме, в който и вие някога сте ходили, когато живеете в тях, но сега отхвърлете. Ето, това са дела на тъмнината, това е стария човек. Тъй като ни насърчава също така и ни дава съвет и ние да бъдем, но сега отхвърлете и вие всичко това, гняв, ярост, злоба, холене, срамотни слова от устата ви. Алелуя! Те не са прилични. Мен? Отхвърлете! Алелуя! Отхвърлете тези неща. Защото тези неща не могат да бъдат от светлината. Тези неща не могат да бъдат в подновения новия човек. Тези неща не може да има растеж. Тези неща не ни носят успехи. Тези неща не ни носят благословения. Напротив. Тези неща има буксуване. Буксуване на едно място. Ако видяхте, примерно, пример давам, един прост пример. Една кола, примерно как затъва някъде в кълта. И понеже е затънал и човека форцира, обаче тя буксува, колелата буксуват. И не може да излиза там. Така става. Така и живота на някои хора, които върват още в тези неща, които не са, които са помрачени празно, странени от живота на Бога, поради невежество. Тъй, че тези стихове говорят още в невежество, което е в тях поради заборавяването на сърцата им. И това пречи, когато човек е заборавен. Казахме, че в никой сърце заборавено не пребъдва Божия любов. Който изгубили чувство, са се предали на сладострасти. Да вършат ненаситно всякаква нечистота. Но вие казвам, не сте познали така Христа. Понеже сте чули и сте научени от Него, каквото е истината в Исуса. Амин. Каквото е истината в Исуса. Алелуя. Може би е време така да преключим. Не знам доколко служите, но мисля, че порядъка е това време, нали? Някъде слугувате до 8 часа, нали? Така че тая вечер аз няма да прекалявам, защото вярвам, че срещите ни ще са повече и повече, халелуя!
Амин. И наистина ще се старая с това, което така Бог дава и Бог употребява. Амин. И както по примера тая вече на Словото на Бога, нека да вършим и нека да бъдем в светлината и по примера на светлината. Както и така да живеем като деца на светлината. Това е Словото, което тая вече така можем да запомним и да бъде и да стои там в сърцата ни, да го напишем в сърцата си. Защото е много лошо, когато човек е отстранен от Божия живот. Защото вярвам, че вие, които са граждани на град Видин и имате комши, и комшиите ви, те знаят, че сте вярващи. Те го знаят, че сте вярващи и че посещавате църква. Те го знаят. И това е добре, че те знаят за вас, че сте вярващи. Добре, че вие правите неща за тях, помагате, раздавате се с каквото можете или пък не се раздавате. Но нека тези комши или тези ваши така хора около вас, които знаят, че сте вярващи или евангелисти, че посещавате църква, нека да виждат във вас светлината на Христос, за да бъдат и те осветени чрез тази светлина. Амин. Защото знам, че когато не сме в светлината за тях, Бог ще търси отговорност за нас. Защото ние чуваме, ние знаем светлината, алелуя. Ние сме самите осветени, амин. И ние някога бяхме. Обаче някога в невежество, нали? В неверие. А сега вярваме, амин. Сега стоиме, сега слушаме, алелуя. Сега сме в тази светлина. И нека да стоим в тази светлина, да не я изгубим. Христос го е казал. Стойте, казва, в тази светлина. Да не ви каза да се отнеме от вас. Нали? Може и да се отнеме. Как може да се дава, така може да се отнеме. Внимавай. Внимавай да бъдеш наистина светлина и пример за комшиите ти. И както те знаят и са чули за теб, че ти си евангелист, че ти си вярваш и посещаваш църква. Нека наистина да е така. Не, нека после да не научат за тебе и да не си в примера за тях, да показваш грешката посока за тях. Защото това няма да е добре за тебе. Не можеш да служиш под пувкане и овкане. Не можеш, така не се служи. Но благодата, която Христос дава в сърцето, амин, алелуя, тя прави онова нещо. Затова благославям в името на Христос да растете в благодата на Господа, амин. Да се умножи вярата ви, алелуя. Да растете във вярата, алелуя. Да ви се придава вяра, защото всеки, който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог. И че Бог е един. Амин. Трябва и това е описано в Евреи 11:6. Защото всеки, който идва при Бога, трябва да бъде уверен и да знае, че има Бог. А този, който му е угоден, де-факто на Бог, е онзи, който вярва. Тъй, че не си мисли, че ако ти не вярваш, ще бъдеш угоден на Бог. Не, не можеш. Не можеш, не става. Ти можеш да бъдеш угоден на Бог тогава, само когато ти вярваш. Бог не гледа твоя социален статут, той не вижда къде стоиш, къде лежиш, каква къща имаш, но той вижда сърцето ти, дали там в това сърце вярва, че има Бог. Амин. И ако ти стоиш някъде в другата на светлината и вярваш, че има Бог, амин. Той Бог те приел такъв, какъвто си. Той Бог те приема такава, каквато си. Алелуя. Амин. И Той ще направи онези неща, които ти не можеш. Той ще премахне онези некачества. Но само когато ти чуеш това слово и си готова и си решена да кажеш: да, Господи Исусе. Амин. Направи това с мен. Тъй, че нека Бог да ни благослови. Това е заключението на Божието слово тая вечер. Алелуя. И както казах, нека Бог да благослови всеки един от нас сърцата ни тая вечер. Защото Бог обича, когато човек от сърце прави неща и когато човек раздава или дава нещо, да го дава на доброволно сърце, не от принуда и от принуждение. А нека хората, които се грижат за това дарение и така дискус, може да минат
за да може църквата да получи така своя принос. Алелуя! Бъдете благословени в Господа. Алелуя! Нека Бог да ви радва във всяка област, която да живеете за Него. Бог да ви обогати в духа, както и в материалните средства и паричните средства. Бог да ви дава успех. Бог да благослови ръцете ви. Алелуя! Бог да помаже да благослови носете ви. Бог да благослови работата, която имате. Или работата, която нямате. Бог да изпрати работа. Алелуя! Защото ние вярваме и знаем, защото когато сме избрани от Бога, Той се грижи за нас по един свръхестествен начин. Амин. Така че нека Бог да ни благослови. Който желая да има нужда на предложение, на молитва, за да се моли, може също така да стане и да каже предложението на нуждата си, за да се помоли. Който желая да благодари със съществени неща на Господ, какво направим днес или вчера в живота му, в живота ти, може да станеш и да благодариш, може да станеш, за да си кажеш така нуждата, за да се помоли, заповядай. Аз искам да благодаря на Бог, понеже вчера ви бях приключен. Да благодарим на Господа, че не знам, сигурно Сатана редува до такава степен, че стана много, нещо много лошо същата вечер, когато аз си тръгнах и изпратих братята ми. Бяхме всички братки и сестри, бяхме там, при една болна жена, молихме се, Господ водеше, благодариме на Бог за това, което направи с жената, тя се покая, прие Господа. И след това, понеже аз имах друг ангажимент, молихме се при сестрата, при Господ сестрата, това е най-важното, което стане там. Тръгнахме, сестра ми и зет ми правиха освещение на къщата си. И аз трябваше да хода на гости. Отидохме там, кога да влизам вътре, в оркестър, вътре в къщата. Свири онази музика, викам, главата ме боли. Просто беше ужас. И накрая напиха се всички и какво ще стане? Да се бият вътре. И то... Да, не един срещу друг, срещу моя чичо стана. Лошо. И пак благодарим на Бога, че аз тогава, когато видях, че нали, ние взехме да си тръгваме и викам, айде, че видяхме, че нещата не са много добре, викам, айде да си ходиме. И тъкво изкарвах чичо ми отвътре, баща ми, майка ми, едно младо момче и скочи и удари чичо ми. И щеше да стане много, нещо много лошо. Аз тогава почнах да се моля и благодарих на Господа, че Бог прекрати това нещо и се прибрахме. Благодаря на Господа за това, че аз усетих, че това просто благодатта, която беше върху мен от отиването в онзи дом, просто той гледаше как да го открадне тази благодат, която беше върху мен. Благодаря на Господа, че Бог всичко направи, нищо не се случило. Слава на Господа! Нека ние да не забравяме, защото дявол е като река Ешлов, обикаляки нали, да погледваме в тая сфера. Но нека ние да бъдем наистина така, да имаме, както нали, казват, благодата. Благодата, която е на Бога, амин, тя преодолява. Разбирате ли, тя дава сили, тя изправи, амин. И вярвам, че когато ние стоиме като, нали, после след този стих казва да стоиме трезвени и будни. Амин. Нали? За да се умеме как да се предпазиме, нали? Да бъдем де факто по-хитри. Нали? Обаче в добрия смисъл на думата, не да бъдем хитри, да лъжем и да мамиме братята. Нали? Не казвам това, но да казвам, нали? Казвам, че да бъдем хитри спрямо греха, спрямо лошото, спрямо злото, за да избегна. Да, да се избегне тези неща и ако може да спрямо тези неща. Някой желая да се боли, може да стане, някой желая да подари на Бог. Аз искам да благодарим на Бог. Искам да благодарим на Бог. Когато ходехме в Белоградчик, всяка неделя, това беше преди, може би, 5-6 години, от
отивахме в дома на брат ми, отивахме на църква, отивахме в дома на брат ми. Там да се събираме, да обядваме някой път, не искам там, отивам при моите брати и сестри, ама те се сърдат, да отивам при тях. И винаги говорих за Бог, винаги славих Бога пред тях. Искам да му благодаря на моя Бог семето, което посях там. Наистина, мой брат е спасен сега. Аз видам големия му син, на брат ми сина, там къде седи до мъжа ми. И се радвам много, защото вярвам, че цялото потомство, снахите, децата отиват вече. Ето чак сега вече никна семето. Аз благодаря на Бога за това, нали, че нашето потомство може да си отидоха. Майка ми на 86 години, двамата ми братя, сестрите ми, всички покаяни отидоха при Господа. Аз благодаря за това, че когато говориш на някой семето, не пада така случайно. Благодарим на Бога, че вижда моите хора и децата ми по чужбина, и те отиват, посещават църкви, пеят, свирят. Благодаря на Бога, че нашето потомство музикант и той свири в специално в някакъв си ресторант. Но ето сега ще да свири на Юника, ама ето няма е. Благодарим на Бога, че радвам се, че Бог чува моите молитви, моето потомство, близки, роднини, братя, сестри, са повярвали. Благодаря на моя Бог. И да казвам за насърчение на моите сестри, това ми посети духа, да славим Бога за моята внучка на 6 годинки. 3 години те са вече в Германия, около 7-8 години. Детето се разболя, нещо имаше някакво възпаление на пикочния мехур, на 5 годинки. И толкова време отиват те по болници, там стояла в болницата в Германия. Не може и не може. И аз казвам, аз не се притеснявам, защото знам, че моя Бог няма да остави моите деца да страдат. Тя дойде тука, когато ни рукоположиха братята, когато ни помагаха, и тя беше тука. И Бог направил чудеса. Всичките братя минаха, помолиха се и Бог даде победа, тя е изцелена. Слава на Бога, пикаше кръв детето. Кръв се пикаеше. Това е голямо чудо. Казвам това и аз това казвам пред всички и Бог направи много чудеса. Чува нашите молитви. Благодарим за изцелението. Дадоха пари за лекарство, но Бог изцели без пари, без нищо. Благодарим на моя Бог. И така, че моите сестри, каквото имат всичко да кажат на Бог, че Той е верен, истинен, прави чудеса. Благодарим на Господ, че имам детето доста е паво, баща му едва не го сгази с каруцата миналата година. Обаче Господ винаги ми го спасява. И ръката му беше щупена, значи докторите ми казаха, това дете е, вика, не знам, Господ е бил, вика с него, вика. Друго дете да го дигаме, вика, с вода. Обаче каква сила има, което дете не знам, нито е гръкнал, нито нищо. Положиха му гипсата и всичко си е наред. Слава на Господ и много му благодаря, че ми пази детето. Амен. Слава на Господа, защото вярваме, че Бог се грижи и Той има стрих естествени неща, които дава. Така че да бъде слава на Господа. Когато сме с Бога, наистина, нещата, вижте, ние ще преминаваме през трудности, нали, но Бог е после, нали, ако сте чули едно слово казал, после не е този, който е във вас, този, който е света. Да. Аме, какво е, това е нашата надежда, да вярващите. Аллилуйя. Ако някой друг желая да се молим или да благодари на Господа, може да стане и да каже, за да се помолим. Ако има, някой може да каже. Ще лично да ги вени слава, че е Бог. И нали за моето руче. И аз искам да се помоля за синът ми Миро и за внука ми Антонио, който в момента имат някакви проблеми със здравето. Благодаря. Добре, ще се молим в името на Исус. Вярвам, че Господ е тук и Той слуша нашите желания и Той слуша нашите молитви и Той слуша нашите предложения, когато ние се нуждаем. Защото Той казва, призови ме ден на напъст и аз ще ти избавя. Амин.
аз искам да ви кажа нещо, което така, може би, с това искам да благодаря на Бог. Защото една сестра, нали, тя е моята снаха на брат ми и съпругата, и тя така се притеснява да става, нали, да става в църквата и да каже, но казва на мен, нали, казва на мен, моли се документите на сина ми на колата, не може да ги намери, не знам къде са, така са, така са, така са. И аз винаги, както нея, така и всички насърчавам, нали, когато имаме нужди, когато имаме проблеми. Вижте, ние сме хора и когато сме болни, търсиме лекарите. Отиваме при лекари и започваме да кажем, лекар, боли ме главата, нали, казваме това, което има нужда. Но доколкото при Бога, притесняваме се, не можем да дойдем да кажем нещата. Така и тя се притеснява, не може да каже, нали, да каже нуждата си. И аз се насърчих, добре, стани, веднъж, стани и кажи ти самата, аз ще се молим. Но знаеш колко е по-хубаво и е блажено, когато ти не трябва да се притесняваш, че едни ще се смеят, други ще се пресмиват, трети ще обсъжда. Стани, изповядай това, което имаш нужда. И днес тя изповядва това нещо, каза го като нужда на църква. Ние се молихме с всички наши брати и сестри от църквата и днес след обед, преди да тръгнем за Вили, тя ме срещи и казва, слава да е се, че отдълж отняваме молитва, че отдълж отняваме молитва. Така че нещата са така, аз благодарим на Господа, защото нашето така посещение и отиване, не само ти сестра Ниве си посетила този дом и не само ти си говорила с така с твоя брат и така с останалите синове, него е, но аз съм говорил и аз съм ходил и сестри посетихме там. И вярваме, че когато наистина нещо се сее за Господ и се прави, а още че Библията казва, че кари благословени блаженица носете там, където нали, се пошестава, отива се на това място, изповядва се така добри неща за дома. И ето, слава на Бога. А това, че тая вечер нямахме апаратура, нямахме тия, т.е. с апаратура има, но нямаше така йоника. Не се притеснявайте, защото това няма да е пръв и последен път. Ние да идваме, ще идваме много пъти и тогава така Бог ще оползотвори, ще благослови, както и благословил моя брат Ваню. Алелуя! Така вие ще го видите. Алелуя! Той да бъде и ще бъде хвалител на Господа. Амин! Защото наистина така Бог ни откри на мен неща. Алелуя! Не искам да се хваля с това, но само казвам, че във Белоградчик ще има едно много мощно силно хваление. Алелуя! Ще бъде най-доброто. Алелуя! Така че вярвам в Бог, защото когато на мен Бог ми е дал нали, за Него, за Тех, за Негото семейство, за Него самия, нали, когато Бог ми е дал за Него неща, че Той ще идва на църква и Той, Бог ми е открил, че Той е избран и Той ще прави неща за Господа, алелуя, Той ще помага в Божието дело и ще хвали името на Господа. Тогава аз казах като човек, ай, добре, Господи, окей, знам, че Ти си Бог, знам, че Ти приемаш неща, Господи, знам, че Ти променяш. Знам, Боже мой, но Той не идва на църква. Много пъти, нали, отивам, говорим, но винаги, нали, не мучиме нещата да ги правим по-човешки. Ако зависи от мене, знаете ли какво бих направил? Бих отворил един човек, нали, да бъдем хирург, това отношение. Да го отварам, нали, да го отварам така, да го оперирам и да го напълним с Бога и отново пак да го затварим и той да бъде един по-голям от Бога, нали? Това, което е желанието ви, да се случва с моя дом, с моето семейство, с моите брати. Но пак казвам, не мога да бъда хирург. Не може да правим тези неща, да оперираме, да напълним хората с Бога. Но Бог ни е дал нещо, да се молим. И тогава, когато Бог на мен е казал неща за Него, аз стоях така чуден. Добре, Господи, при Тебе е възможно има неща. Нека моите очи да го видят. И един ден от служенията, той дойде със своята съпруга. Алелуя. И така, вярвам, че нещата, които са на Бога, те устояват. Алелуя. И те се случват, защото те са на Бога, защото Бог ги призова, защото Бог желая. Амин. Така че нека Бог ви благослови и вас.
с нуждите ви, с предложенията на молитвите и Бог да ви окуражи, Бог да бъде навсякъде с вас, да ви подкрепва в всяко положение. В името на Исус, да бъдете подкрепени с Неговата ръка, с Неговата мощна десница. Амин. Както е бил един помазан човек, Езра. Алелуя. Нека да се помолим и да благодарим на Господа. Ако има някой така да каже нуждата си на молитва, мога така и накрая да кажа, ако някой се нуждае от покаяние, от молитва, може да излезе напред, да не се притеснява отстрани. Да излезе напред и да приеме Господ Исус Христос в живота си като Бог. Алелуя. Нека да се помолим и да благодарим тази вечер на Господа, защото прекарахме едно благословено чудесно време заедно. Алелуя! Святи Господи Израилев, баща, който се грижи, Боже мой, за Твоят народ. Боже, Ти си чул тази вечер, Господи, предложението и нуждите, Боже, които не знам и, Боже мой, не мога да се моля по имена, но Боже мой, като цяло, които се нуждаят и които са нуждаещи, и издигам тази вечер, Господи, гласна молитва и молба пред Тебе, като декларирам, Господи, в Твоето име, тези нуждаещи и тези хора, които са станали и са дали своите нужди и предложения, в името на Исус, Боже, знам, защото Ти, Господи, подкрепваш. Знам, Боже мой, защото Ти можеш да направиш ангели с огнени колесници, да изпратиш, Боже мой, святи душе. И нека, Господи, с огнени сабли да кръжат около тази жена и около този мъж в името на Исус Христос. Нека, Боже мой, наистина Твоята слава и Твоята мощна ръка, която, Боже, ние желаем тази вече да бъде върху нуждата, да бъде върху нуждаещия, да бъде с тази желай с този мъж Божий, който наистина Господи желае в сърцето си Боже, но някак си притиска се в сърцето, за да стане и да каже, но Господи, Ти си Бог, който знаеш, който чуваш и виждаш и познаваш сърцето, защото Ти си Бог сърцовидец. И аз Те моля, Господи, според нуждите Боже, на слугите си, според нуждата Боже мой, в името на Исус Христос, според очакването Боже мой, святи в името на Исус. Изповядвам, Господи, седни Твоята благодат, която, Господи, е голяма. Твоята благодат и милост, която трябва до века, Боже мой. Да окружиш и да благославаш в името на Исус Христос. Тези, които, Боже, се дигнаха и казаха своите предложения и нужди и молитви, Боже, за своите внуци, за своите деца, които са болни, в името на Исус. Да простеш Твоята ръка, Господи, Боже мой, която вярвам, Боже, святи, защото Ти си Дух и Ти си навсякъде. И Ти можеш да отидеш там, където е нуждата. И Ти можеш да направиш това, което, Господи, е спрямо от нуждата, Боже мой. В името на Христос Те моля, Душе, Ти да бъдеш там, където е нужно, Боже мой. В името на Исус Те моля, Господи, за тежко болните хора, за хората, които пресилват операции, за хората, които пътуват, хората, които, Боже, са в чужбина. В името на Исус Христос, благослови и окуражавай, Боже мой, бъди с тях. В името на Исус Христос те моля, Боже, за тази църква във Видин, моля Те за пастири, служители, моля Те за всеки член, моля Те, Господи, за този град, моля Те за този квартал, моля Те за тази махала. В името на Исус Христос, през тази година, Боже мой, святи, наистина, Боже, хората, които са членове, хората, които, Боже, са попечатени с Твоя святи Дух, нека да бъдат светлината, Боже мой, алелуя. В името на Исус Христос те молим, Душе святи, наистина светлината, която, Боже, свети в тъмината, Боже мой, в името на Исус ние имаме, Боже, в Тебе, Господи, вяра, защото тая вечер, Господи, Ти си Господ, Боже, една вяра, едно крещение, един Бог и Отец на всички, които е над всички, чрез всички и във всички. Боже, святи те молим, Ти да, Боже мой, да удотвориш, Боже мой, и да направиш това, което е според молитвата ни и молбата ни, Боже. Благославям, Боже мой, Свети Душе, наистина това, което е нуждата, това, което, Боже, се очаква и се изисква от Тебе в молитва. Този, който се моли с тази молитва, Господи, този, който, Боже, чува тази молитва, Боже мой,
нека ангели Господи, Боже мой, свети души, нека ангели Господи, Татко, да стоят от ляво и от дясно му, Боже мой, нека през всяко време дева този човек, тази жена да бъде предружени от Тебе, Боже мой, и той да усети, той да почувства, Господи, той да почувства, Боже мой, в името на Исус Христос, едно обновение, Боже, в името на Христос, да чувства, Боже, Твоето присъствие, да остане присъствието Ти, да живее присъствието Ти, в името на Исус, и никога да не иска, Боже, да се удали, а да бъде, Господи, един син на светлината, да бъде една дъщеря на светлината, в името на Исус Христос. И благодарим, Господи, Татко Свети, защото Ти си Бог и извършваш това. Всичко това моли и проси в името на Исус Христос, комуто да бъде чест и слава и господство от сега и до века, да бъде благословен Господ. Амин. Бъдете благословени Вие. Алелуя. Според нуждите и молитвите Ви тази вечер, нека Бог да Ви благослови. Алелуя. Нека Бог да направи това, което Вие очаквате в Него. Алелуя. Да поженете това, което от тая вечер така в молитва искате и очаквате от Господа. Амин. Аз знам, защото Господ няма да остави никого. Алелуя. Нека Бог да ни благослови. Може ли да се изправим в Господа? Алелуя. Бог да ни благослови. Алелуя. Ще изправим един припев от една много важна песен, която е със пръската на светлината. Алелуя. Да знаем, че тази длъжност, която ние поемаме, която ние идваме и вярваме, алелуя, тя е голяма и трябва да се бориме за вярата. Алелуя. Беже на Бога, кай си Боня и длъжност, те обесту истинско християни, те обесту истинско християни, е дуняске, Господа, алелуя, алелуя, да се поздравим от Господа и шалави.